Знаете ли каква е разликата между мануалния лимфен дренаж и пълната деконгестивна терапия? Мануалният лимфен дренаж е масаж, чиято цел е да подобри обращението на лимфата и да спомогне очистването на организма. Докато пълната деконгестивна терапия, както името предполага, цели напълно да се отърве от оттоците. Тук става въпрос най-често за хронични оттоци. Премахването лимфни възли, доста сериозни травми или хронична венозна недостатъчност. Тук първо, чрез мануалния лимфен дренаж подобряваме лимфообращението, след което бандажираме в продължение на няколко дни. След това е предвидено да се измери крайникът и да се постави ръкав, ръкавица или чорап, който да задържи ефект. Аз съм Никола Къев от Физиофикс Рехабилитация и здраве град Пловдив и на 14 април тази година завърших първият курс в България за пълна деконгестивна терапия.